В това видео ще разгледаме едни от най-смъртоносните места на планетата. Някои от тях ще ви шокират, а за други най-вероятно няма да повярвате. Всички те са изключително опасни и определено, ако можете, трябва да ги избягвате. Обзалагаме се, че въобще не сте подозирали това, което ще ви разкажем за последното място. Долината на падащите птици, Индия. Тази долина с официално наименование Джатинг, широка 2 и дълга 10 км, е разположена в Индия, в щата Асам. Районът на пръв поглед не се отличава от другите местности, но в определена нощ към края на август се наблюдава странно явление, при което падат птици от небето. Въпросният птицепад се проявява в определени райони на долината. До този момент учените не са дали обяснение за този феномен. За първи път мистериозното явление е споменато от англичанина E.P.G., който лично наблюдавал този феномен и го описва по-късно, през 1957 година в своя книга. Тъй като той не бил орнитолог, информацията за тази долина се приела като някаква негова измислица. Едва по-късно зоологът Сенгупта се заинтересувал от феномена и също го наблюдавал лично. Описаното от него събитие било много любопитно. В края на август, в часовете около полунощ, в един момент започвали в небето хаотично да кръжат птици. Някои от тях без причина започвали да падат по земята, но не мъртви, а живи. Когато някой ги вземел в ръце, птиците били като опоени и дезориентирани. Ако човек обаче приберял такава паднала птица, тя 2-3 дни отказвала да се храни, след което възвръщала нормалното си състояние и отлитала. Единственото логично обяснение за феномена, но недоказано, е, че той е резултат от особено състояние на атмосферата – геофизична аномалия. Това състояние оказва странно влияние на нервната система на птиците, обърква дейността на сетивата им и ги води до неспособност да контролират полета си. Учените изразяват хипотеза, че поведението на птиците и липсата на инстинкт за самосъхранение се формира само когато има комбинация от фактори, като новолуние, вятърът, плюс най-тъмният ден в годината. Въз основа на това, хипотезата предполага наличието на краткосрочна геомагнитна аномалия в тази област, която в съвпадение с всички изброени природни фактори има такова необичайно въздействие върху птиците, прилитащи над областта. Така и не е даден обаче категоричен отговор на загадката. А всяка година, към края на месец август, птиците продължават да падат. Долината на черният бамбук, Китай. Тази долина е разположена в провинция Сичуан, Китай. Местното й название е Хейджу, което в превод означава долината на черният бамбук. Местността си е създала печална слава поради факта, че поглъща хора и животни, след които не оставя никаква следа. Долината се счита за една от най-мощните аномални зони в света. На източния склон на планина Меан е разположена каменната порта, преминаването през която отвежда дълбоко в бамбуковите дебри. Дълги години при таинствени обстоятелства в долината изчезват хора, без да оставят каквито и да е следи. През 1950 година в местността при неясни обстоятелства се е разбил самолет. Екипажът не е съобщил за бедствие и не са открити технически неизправности по летателният апарат. През същата година в долината на черният бамбук мистериозно са изчезнали около 100 души. През 1962 година безследно изчезва цяла геоложка експедиция. Успял е да се спаси само водачът, който разказва какво се е случило. Когато експедицията навлязла в долината, той изостанал малко назад. В един момент неочаквано се появила гъста мъгла, която ограничила видимостта до под 1 метър. Водачът почувствал неописуем страх и сякаш замръзнал на мястото си. След няколко минути, когато мъглата се вдигнала, от групата нямало и следа. Геолозите, оборудването, както и вещите им, така и не били открити. Спасилият се водач дълго след това разказвал за мъглата, променяща усещането за време и издаваща много странни звуци. През март 1966 година в гората навлезли 6 военни картографа.
Когато не се завърнали, започнало издирването им. След 2 седмици търсене, само един от мъжете бил намерен. Той бил толкова безпомощен и дезориентиран, че не можел да даде обяснение какво е станало с него и къде са колегите му. Нито те, нито телата им били намерени. През 1976 година изчезва група лесничеи, инспектори. Само 2 от тях имали късмет и били намерени след издирване. Те отново разказват за спуснала се необичайно гъста мъгла, която била съпроводена от странни звуци, наподобяващи вой или рев. Продължават разказа, като споделят, че след като мъглата се е вдигнала, според часовниците им били отминали 2 часа, но според усещанията на разказващите, всичко продължило не повече от няколко минути. Когато странните изчезвания на хора в долината на черният бамбук станали стотици, разгорели горещи спорове по цял свят. Някои обясняват аномалните явления с гниещи растения, отделящи психотропни изпарения. Други говорят за силни геомагнитни влияния. Трети вярват в портали към паралелни светове. Конкретно обяснение от научните среди така и не е дадено и до днес. Долината на смъртта, Якутия. В необятната Русия също има печално известни места. Едно от тях се намира по горното течение на река Вилюй. Според местните, там е разположен вход към адските подземия, където обитават неизвестни същества, а други твърдят, че в тази местност, под вечният мраз, са скрити отломки на летящи чинии. Названието на местността също говори само за себе си – Елю Черкчех. В превод от якутски това означава долината на смъртта. Феноменът е описан в много енциклопедии за аномалните зони на планетата. Появата му се свързва с падането на Тунгусския метеорит през 1908 година. Отваряме малка скоба. Тунгусския метеорит или Тунгуски инцидент е една много интересна тема, затова очаквайте скоро видео относно тази мистерия. Ето какво се е случило накратко. Тунгуския инцидент е експлозия с мощност около 10 до 50 мегатона. Отделената енергия се твърди, че се равнявала приблизително на 2000 бомби, като тези пуснати над Хирошима. Инцидентът настъпва близо до река Подкаменна Тунгуска в Енисейска губерния, сега Красноярски край, Русия, сутринта на 30 юни 1908 година. Експлозията е в ненаселената източно-сибирска тайга и изравнява с земята около 80 милиона дървета на площ от 2150 квадратни километра. Експлозията обикновено се приписва на метеороиден въздушен взрив, но преди събитието, като се започне от 27 юни 1908 година, в цяла Европа, от Атлантика до Урал и чак в Западен Сибир, се наблюдават необичайни атмосферни явления. Сребристи облаци, слънчево хало, ярко светло небе по време на свечеряване. Северната част на небето е с червеникав оттенък, а източната с зеленикав. Британският астроном Уилям Денинг записва, че небето над Бристол в нощта на 30 юни е аномално светло на север. Твърди се, че сутринта на 30 юни 1908 година над Централен Сибир, от изток на запад, прилита огнено тяло с сферична до цилиндрична форма. Минавайки над Канск към Иркутск, рязко завива на север, а после обръща на запад и приближава на около 70 км ловно-рибарската фактория, сега село Ванавара, Евенкийски район, на десният бряг на река Подкаменная Тунгуска. Една от версиите за случилото се гласи, че се касае за експеримент на Никола Тесла. Напишете в коментар, желаете ли подробно видео за този феномен, в което да разгледаме повечето версии за случилото се. Но да се върнем към тази местност, през която в миналото е минавал пътят на якутските ловци. Това е помогнало сега да има запазени свидетелства на очевидци, че там се намира вкопан в земята огромен, по техните думи, меден котел, или както го наричали местните, желязната къща. Ловците понякога при необходимост нощували в неговите помещения, които пазили лятна топлина в лютия мраз. Това обаче не се отразявало никак добре на здравето им. Те се разболявали тежко, а ако някой пренощувал там повторно, той умирал. Сега местните заобикалят отдалеч този пуст район.
Малкото очевидци разказват, че там има изпъкнала над земята сплескана арка, под която се намират множество метални стаи. Преданията по този край твърдят, че на всеки 100 години в долината изпод земята изкача огромен огнен факел, изпепеляващ всичко живо в радиус от 100 метра. За първи път Якутската долина на смъртта се споменава в средата на 19 век от Ричард Карлович Маак, естественик, педагог и изследовател, който пребивавал в Якутия в периода между 1853 и 1855 година. Той провеждал научни изследвания в басейна на река Вилюи. Маак изучавал релефа на местността, геологията и наред с това се запознал с поверията по този край. Той говори за бряг на река, който местните наричали Алги Тимербит, което в превод означавало голям потънал котел. Там наистина се намирал гигантски котел от мед. Големината не можела да се установи, тъй като над земята се виждал само неговият край, но в него растяли няколко дървета. Това споделя Маак през 1853 година в своите записки. Съществуват стотици теории какво точно се е случило в долината на смъртта в Якутия. От открити в околностите кварцови плочи за странна маркировка, за които се твърди, че са отломки от кораб на НЛО, който спасил планетата ни, взривявайки се в падащ метеорит, до опита през 1994 година да се приключи случая с намирането на една 5-тонна скала на 600 км от предполагаемия епицентър на взрива, обявявайки я за част от огромен метеорит. Направените химични анализи обаче напълно отхвърлят тази хипотеза, като установяват, че това си е съвсем обикновено земно образование. Отговор за едно от най-мистериозните места на планетата така и не е намерен до ден днешен. Очакваме да ни споделите в коментар, желаете ли подробно видео за тази загадка, в което заедно да потърсим истината. Още интересни знания може да откриете в канала ни. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.